Другата етапа в момента, в който ти почна да плащаш, аз съм започнал да снимам, само го държа. Фидерът просто страдал, даже ще да се прибере да стръгне. Дъртал се моливат с този фидер. Аз съм виновен. Трябва да има се. Призора, днеска радвам се, че е ново лице за варненския риболовен спорт, но той е много изключително запален и съм сигурен, че ще присъства все повече и повече от нататък в шелните Друго на дъно няма да има. Краси Костадинов. Браво, Краси! Следващия път ще ви на трупка, може да хвала на вас. Ма ви, ако Няма набряла в газа и стърчи назад. днеска къде ти беше набряла? Беше станал. Само ако ми позволите, искам да кажа две думи. Много благодаря на Юлиан за малко по-разчупения регламент на това състезание, в което можеше да се участва и с риболов на фидер, с който аз печелих. Надявам се все пак да има и такива състезания, в които може да се участва с Така е фидер, идеята. защото друг риболов, по-разчупен и много се радвам, че имах тази възможност да го гледам с участие в фидер. Благодаря още път на всички. Снимете се. Ай за снимка, Миме, отивай там. Иди, обща снимка. Ючи, извинявай, написа ли купата? Пати да ни я вземи. Да се слои. Да. Ай, по-близичко. Да се нареди и той там. Дай му грамотата. Много пъти там. Бат Мирко, моля се, дръпни се отстрани. Чак, мене ли хващаш, бе? Всичко хващам аз. Слънчаци. Попчета хващам. На Ваглер. На Ваглер, на мурмишка хващам. Другата седмица американски турнир по двойки.